значи положението е напрегнато, защото леко закъсняваме заради някои хора. Защото... Никой не закъснява. Заради някои хора закъсняваме, защото те не можаха да са готови на време. Кажи. Кажи пак. Значи бързаме, ама за джинджер шот се спря. Покажи джинджер шота веднага. Кажи си. Какъв? Кажи пак. За на феновите пак да обясняваш за изненадата, пак я пажи кой издани изненада, да кажи. Абе, ти добре беше, пак е твоя Оскар. Аз съм най-бавах, че ще разочарова като дойде. Да, той само седи много тъпо ще стане, няма да дойде, няма да викам. Повтори го още един път и викам, още по-сигурно ще му направиш, че ще дойдат. А и това отвънка, той също е някакъв голям апартамент, и това отвънка е където с тази закуската няма. Да, бата си разбърх, тя каза да се правим, обаче тя... Ние го спечи кафета работа. А тя като лично едно, това не разбърх. Вика, тя я прави, оставя ми и вика, какво искате вече си прави с тази кафета работа. Кой ти иска да спи до мене, аз ще спа тук, тук е много меко. Пуснато е, бе, човек. Ари, давай. Хвърляйте си там. Аз пичу, да. Господа, не аз пичу. Значи, Патя, как ще спим тази вечер? Кажи, бъде. Как ще спим? Кажи. Ще спиш, ей, тук. Мой ще спи, там. Своя. Е, това е, да. Толкова близки си станах. Да. Ние не претенциозни. Ние не претенциозни на дивана. Ние не претенциозни на дивана. На дивана. Казус. Какво мазно ще да се легне на легото и да каже, това е моето легло. Правил съм го, даш колко зими това нещо. Да, като деца, ма ние спахте винаги с Микал на пловата. Това пак е. Колко хора пред нашата тераска чакат за най-известната пица. Имаш така ми не легнало бе на праша. Сега аз ни качвам торта. Това не може да разбира. И сега точно така. Това е лек приятел. Да. Това не чакаш. Идвам аз, прай, те махам тук, такова. И по-добре, ще тръгваме, че ма се спънах, педавам.
So this is a cave. It's supposed to be a bar. Това е романтичната ни обстановка. С умрелите цветя. Гъската прави блок. На обратно, а так, защо я знаю, виж как съм научила как да снимам. Да. Ти защо ти? Защото като... Айде, Таня, снимам. Снимам, Таня. Таня, снимам. Какво снимаш, Таня, снимам. Това е и свечка за бир, гледай. Защото като го качиш в YouTube е... Айде, бе! И не става смисъл, има черно от стъня, пък... Ами аз се чудя за... Не мога да я... А! За какво леля, че си не такова? Кай сега да си го вади то лед. Айде, бе, готово последно. А, още няма. Стига, бе, стига, бе! Давай, давай, бе. Бункера просто бе ужасно направо. Тука някакви дупки има, тука ще припадна. Заключенията за първия ден, никой не си представяше толкова жив Неапол. Заключенията за първия ден, пати какви са? Много народ, всички ти 12 годишни, ни дърти пенсионери, стари сгради, насякъде такива графити и това е съвсем малко мръсно, защото съм с България в момента.